Как да се справим с стреса? Кои са причините за стрес? Забързано ежедневие. Нездравословен хранителен режим. Употреба на алкохол. Повишено умствено натоварване или тежка физическа работа. Какви са последствията от стреса? Трудно заспиване и липса на здравословен сън. Умора, отпадналост и липса на енергия. Влошена концентрация. Нервно напрежение, раздразнителност и тревожност. Тактики за преодоляване на стреса. Намерете нещо, което ви кара да се смеете. Отделете време за себе си. Ароматерапия. Игра с домашни любимци. Бъдете организирани. Движение и спорт. Време без смартфон. Дишане и медитация. Как да се справим с